Здравейте на всички! Днес ще просветиме целият процес на татуиране и точно в момента започваме да оразмеряваме нещата. Така, няма да видим сега какво става тук, това не е по-големия размер. Така, идеята е следната. Трябва да имаме самурай. Почти на 100% сме сигурни, че ще бъде този. Трябва да сложим отзад луна и вишнев клон, който да минава, или сакура. Пред луната. И сега уразмеряваме точно колко голям ще бъде самурая. Така, Марти, приятелю, мисля, че по-добрият вариант е да бъде по-големият самурай. За да може ето отгоре да ни се падне сакурата, заедно с луната, ето отзад да я пуснем също. И ще преценим отстрани, ни остава по пръст и половина, какво ще направим. Какво е малък проблем, чисто пропорционално. Така, първоначалната идея беше да сложим луната над самурая. Но по този начин ще станат две окръжности една по друга, което не е добре, защото моделът ще изглежда прекалено подреден. Затова моята идея е следната. Ще смъкнем много леко сакурата. Нашия приятел ще си го преместим, така да си пострадате точно. Ще сложа сакурата малко по-отзад, така че да хваща задната част. Ще направя овала, който да хваща овала на рамото с самия клон. Ще го стъна малко по-напред и луната ще сложа в по-предната част. Така ще имаме хубаво разделение на пропорциите. И няма да е подредено и няма да си пречат. И нека да намажем с обезболяващ крем нашия приятел. Винаги мога да им се доверите. Без безплатни реклами. Така, Марти, ево приятел тук. Застани сега пред мене. Така. Хубаво е всеки път, преди да се мажи с крем, да се махнат косъмчетата. Но тук по-скоро по-важното е не да се махнат косъмчетата, а горния слой на епидермис, мъртвата кожа, за да може по-хубаво да хване крема. Къде да видим сега? Свършили са ни само бръсначките. Няма проблеми. Ръчето. Хубаво, се стараеме. Премахваме косъмчетата и мъртвата кожа. Как е болката, Марти? И същевременно гледаме да не го порежеме, младежа. Така, измивам още веднъж с дезинфектант. Отваряме кремчето. Така, принципно мой съвет е, не се доверявайте прекомерно много на обезболяващите кремове. Да, вършат работа, но не прекалено много. Мисълта ми е следната. Ще забавят болката, но ще ви боли така или иначе. Не, в никакъв случай обезболяващите кремове не са някаква манна небесна, която да ви спести на 100% болката и нищо да не усетите. Имайки предвид, че днешния модел ще го направим наведнъж, което значи, че при всички положения имаме между 4 и 6 часа работа, може би 7. Така че крема ще му даде толкова малко, колкото не му стига да го издържи, но
Аз вярвам в твоите умения, Марти. И съм сигурен, че ще го издържиш. Така, и сега ще обработиме цак! Вълшебството. Гееса. Пам. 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 Най-лесната програма за работа в Photoscape. Жив и здрав да е той, къде го измислил. И ето, вече започваме. Сложили сме шаблона. Реших този път да направим, да налепим абсолютно всичко. Първо да направим действащата фигура, която е самурая, след това ще залепим всичко останало и ще го довършим. Приятно гледане! Сега ще сложим отпечатката отгоре и останалата част на модела. Първо, както казах по-рано, завършихме самурая, който стана много як. Много ми харесва. Имаме контраст, абсолютно всичко. И сега правим всичко довършващо. Слагаме вишневата клонка и след това ще нарисуваме на ръка луната. Как си, Марти? Най-скъпнически герой. Самурай го направихме за колко? 3 часа? Да. Някъде там. Не върди само, пусни ръката. Така. Това е. Браво, Марти, бе! Да, и както винаги. Не. Намазал съм го. Даже можем да не я приключваме цялата луна. Си направим така да се загатва. Сещаш ли си? И да изчезва, което също ще е интересно. И да си изчезва на сянка. Сещаш ли се, да не я вкарваме на овал и да ни задължава тук да я засичам. Ще стане много яко. Хубаво беше някоя снимка на луната, да видим някой кратер как да го направим. Ще го караме на фантазия, пък нека да видим докъде ще ни стигне фантазията. Общо взето това е, което казахме и по-рано, за да не си пречат двата овала, да не стане луната отгоре точно над главата му и да бъде всичко подредено. Именно заради това правим луната по-от предната страна, която ще бъде доста по-лека. Общо взето трудната работа за днес ни свърши. От тук нататък имаме да изциклиме една сакура клонка или дърво, според зависимост от гледната точка.
Значи, Марти, много съм доволен от днескашната работа. Много добре, евалата герой си. 6 часа, почти татуиране, чиста работа. Ето това, което говорихме, казахме още в началото на видеото. Луната, даже добре стана, че е полукръг, не е цял кръг. Не е точно над главата, така че да избегнем да го правим на линия. Сакурата се получи доста добре. Прецених на нея да не слагам бяло, а да си остане така, леко само с размито червено. Единственото бяло, което съм сложил е на самия самурай. Изключително добре се получиха според мен нещата. И миене и мазане, Марти, приятели. Благодаря на всички за вниманието.